Здравейте, прекрасни дами! Днес се включвам с една тема, която разработих в моята фейсбук страница. Днес огледало стил и имидж с Емилия Георгиева и тя е за съчетаването на стиловете помежду си. В случая ще ви говоря за съчетаването на класическия стил, деловия стил с спортния стил и така се получава спортно-елегантния стил. Облякла съм се точно с тази цел. Една дълга дънкова пола, едно сако, което е леко в рее и което не е чак толкова официално. И отдолу съм сложила тениска. Тази визия аз ще съчетая с едни обувки, лоуфъри, които са тренд тази година, даже от миналата година, с по-дебела подметка, но могат да бъдат и с по-тънка подметка. Ако имате такива или ако не, препоръчвам ви, можете да потърсите в магазините. На второ място, като визия, мога да ви покажа съчетаването на дънковата пола и сакото с една малко по-така делова горна част на облеклото. И това е ето тази сатенена риза. Всъщност тя много добре би се съчетала с дънковата пола и съм сложила едно коланче с леки камъчета, което използвам и в предишната визия, и заедно с сакото ще даде един малко по-официален, по-така раздвижен делови вид за дамите, които харесват това. И тази визия ще съчетая с ето тези сребристи лофъри, които са с тънка подметка. Едно такова съчетаване и колаборация между два стила дава изключителна динамика в образа и всъщност може да създаде вашия индивидуален почерк в образа ви, ежедневния или деловия. Така че, мили дами, експериментирайте и ми пишете, защото аз съм тук, за да мога да ви привнеса полезност и да ви дам нещо, което да ви накара да се чувствате женствени, красиви, харесвани и най-важното – забелязвани от вас самите и от хората около вас. Това бях аз, Емилия Георгиева, и приятен ден на всички!